Здравейте! Аз съм Габа. Аз съм Сашо. И вие сте с Букадор. Букадор. Днес ще направим едно малко така необичайно за нас клипче. Както виждате, може би от дължината на самото клипче, то е към 1-2 минути най-вероятно. 5 максимум, но просто искаме да направим едно така публично изявление. Така че, Сашо. Става въпрос, че ако някой не следи случайно, защото отначало наистина имахме някакъв график, че качваме в сряда и събота клипчета. Ще ви кажем така, че в бъдеще, не знаем колко време точно ще продължи, защото лятото ме лично ме очакват други неща и леко ще има промени в канала, но нищо страшно, няма да се разделяме. Ние ще качваме клипчета, няма просто страшно. Сашо заминава извън България и трябва да снимам предварително, не знаем кога ще може да се Всичко ще си бъде по-старому за вас, надявам се. От тук оттам ще има ексклузивни кадри, защото ме очаква нещо много хубаво, но да се върнем на темата. Не очаквайте в близкото бъдеще, поне до след лятото, може би, качване по график, т.е. в сряда и в събота, нито че в сряда ще има общи, просто може да са различни или да е някакъв так смисъл. Нарушаваме го, защото първо, че имаме много контрол, ние сме изключително заети, както знаете, идва края на годината, до година 12 клас сме и най-вероятно ще се случи същото. Става на въпрос, че ви се извиняваме. Ако сте го забелязали, ако все още не сте го забелязали, ето казваме ви го, благодарим ви за разбирането, защото знаем, че ще ни разберете, защото... щом до сега не са ни напуснали, понеже още от сега започваме така малко да нарушаваме графика, за което много се извиняваме, но просто понякога нямаме времето да снимаме, да обработваме, имаме много ангажименти, както знаете от влога ни ходихме в Пловдив, тогава бяха много така нещата, пропуснахме седмица и половина да качваме, извиняваме се много за което. Да, знаем, не го правим нарочно, но просто няма как се да получава. стане. Няма да ви казваме какъв е пътя на едно клипче от камерата до вашия YouTube, защото е доста дълъг, но сме си намисли между другото, нали, си говорихме, че ще снимаме едно такова. Как всичко се прави, нали, работилницата ни на Букадор. Така че това е нашето извинение към вас. Надявам се да ни разберете. Това абсолютно не значи, че няма да има нищо в канала. Напротив, ще има, просто няма да е по график. Да, и може би някой път ще се падне на седмица да качим само едно клипче, някой път ще се падне да има 2-3. Просто зависи от дължина на клипи, от всичко. Дали сме го заснели. Както и да е. Имаме много ревюта за снимане и в най-скоро време ще се опитаме да ги снимаме. Виж, така ще ги изненадваме, пък няма да знаят кога да очакват клипче и само ще получите нови известия, че Букадор е качил клип. Аз лично така, някой мой любим буктюбър, като качва не по график, не ми прави впечатление, защото все пак е качил нещо. Но въпреки това ще ви се извиним и се надяваме това да не е голям проблем сега и в бъдеще и се надяваме да продължите да ни гледате и да ви радваме. Но от септември най-вероятно влизаме отново в график, обещаваме, ще се постараем да стане така. И това е за сега от нас. Желаем ви хубав седмица, хубав уикенд. И това клипче не знаем кога ще е качено, така че ви пожелаваме хубав ден. Чао! Чао!